освен звяра. Нито мечка, нито яйци. С ръчеята спагети. Има дупка за конфети. Пълсен той е свят. Майки е добър приятел. Вижте ме, не съм предател. Приятели сме си без край. Пълсен той е свят. Тук пред вас стои Аманда. Зла е тя с пропаганда. С полиция го гони, иска го навън. Го прогоня и ще го набие по носа. За мен е супер яко, знайте. Пълсен той е свят. Феята на зъбките. Мъкълдънк. Ето ти рестото. Какво има? Рибените пръчици ли се бунтуват или имаш земетресение? Изглежда си прав за пръчиците, но